ние много искаме. Ние искаме да се случва нещо на някои хора, ние искаме добро, зло или каквото и да е. И не си даваме сметка, че поради тази договореност от началото, ние или изграждаме, или разграждаме, нанасяме порази и състоянието ни. Може се каже, че е супер позиция от нашите желания, намерения, мисли, чувства и така нататък. Но когато вече знаеш за това, което ти говоря, когато преживееш, почувстваш, ето ще започнем с някой от вас лечение, ще почнем да усещат лечение, те си знаят. Не може да е нещо случайно, трябва вътре в нас някой да извърши тая работа. Това е космос. Кой го познава? Само Словото. Всъщност, за да оздравеете, трябва да се промени генетичния запис във вас, ДНК, така нарече, там е записано какъв да си, кога да се разболееш и кога да оздравееш. Записано е какви събития наоколо да се случват с теб. Всичко е записано. Но от колко време се казва? Не от хиляди години. На кой какво му е писано? В днешно време учените казаха, ние разчетохме човешкия геном. Какво видяхте? Видяхте, че там е написано. Всичко е казано и трябва да можем да го чуем. Например, един от най-важните закони, закон за запазване на енергията. Енергията не се губи, нали? Преминава от един вид в друг. Какво казваме, когато някой човек умре? Какво следва от това? Той предаде Бога дух. Той предаде своята духовна енергия на съхранение Бога. Затова и първите думи след моето посвещение бяха: мило дете, това съм аз, твой добър дядо Господ, смърт няма. Нищо, че си бях изкопал гроба. Смърт няма, защото съм аз, това, което си ти и всичко, за което се сетиш. Аз те гледам там. Ето по този начин може да се лекува човешката душа, човешкото тяло, животните, растенията, времето. Постоянно се говори за край на света, за това как някаква планета ще удари Земята, защото има някакви обективни закони. А това съм аз, казва Господ. Ако искам, ще я ударя, но ако искам, няма. Значи, вие може някои ще могат да си представите какво е да се себеусещаш като всичко, което е. Ние в себе си имаме потенциал, който е неограничен, защото това е Господ и ето Бог може да ви даде здраве, сили, вдъхновение да постъпвате по най-добрия начин, да живеете много добре, така че хората да ви обичат, а и ви да ги обичате, да сте, да чувствате радост от живота. Това е. Имаше един такъв случай в Пълнеже, някъде към 6-7-8 години, може би и 10, с прекъсвания, аз изкарах в Скопие. Тръгнах в едно време на 97-ма година от началото до 2000-та година, пълно, когато в България беше много така тежко, когато се отвореше разговор за такива неща, веднага се визираше някаква шарлатания и някакво, въпреки убедителните резултати. Сега се сещам в залата на стадион Локомотив София, една баскетболна зала, огромна. Имаше по 150-200 човека, минаваха оттам. Много тежко болно. И така залата беше преградена на 20 метра от нея, или 10 метра, преградени с едни завеси и там имаше малък проход. А аз съм тук в началото и влиза едно момче от Пазарджик. Но привид едвам ходи и ми тика в ръцете ни снимки и ми казва: крепът го двама души. На мене лекарите са ми забранили да се движа. Взех аз снимките и викам: Господи, защо ми ги даваш? Аз какво разбирам аз от тренинг? Но ги взех. В момента, в който ги взех, може си представите какво стана. Започнаха салта назад през цялата зала, влезна оттам, изиграе една гимнастика с шпагат, поклон, и не знаеш на кой свет е. А Господ каза така: сега знаеш, ако му каже олимпийски шампион. През годините на лечението винаги разбирах това. Нещата,
винаги са относителни. Закона винаги е относителен по отношение на този, който го е създал. Това е Господ. Свикнали сме, ако хвърлим някакъв предмет да падне долу, но може и да не падне долу. Но за разлика от човека, този, който създава човеците, слава на него и на Господ, защото е твърд и стабилен. Не си променя настроението и законите, че стане много интересно. Един ден там пак в Скопие си спомням, лекувах в една по-широка стая и секретарката ми изпищя, нещо беше станало, аз изтичах да видя за какво става дума. Но ме лъхна една миризба на леш, ужасна миризба. Много гадки. Когато видях за какво става дума, един просир с окапали пръсти, с някаква огромна гангрена беше дошъл да проси пари, а вътре не се траеше от миризмата, която се разнасяше от него, а и то беше страшно гледка. Не знаех какво да правя. Просто не знаех, нито може да го избутам, беше много вахален. И вместо това го поканих да влезе вътре, той влезе седна така до вратата. Имаше 6-7 човека и всички станаха да си ходят. А имаше и един висок, едър човек със страхова невроза. Невроза, той заплака. Може да си представите каква беше картината и колко потискаща. И тъкмо, когато си мислех, че ще остана насаме с Кенеди, защото той се казваше Кенеди, в реалността ме върна шепота на другите. Рози, рози, рози. Изчезна миризмата на леш. Започна да мирише с огромна сила на току-що набрани рози. Никой не мислеше да си отива. А той ме гледаше и викаше, дай ми 200, 300, 400, 500 денара, и така ги градираше. Очите му се смееха. Аз му дал там 200 денара, той си отиде. А Господ каза, сега знаеш кой ти бяга дошъл на гост. Аз съм. Мислях да им говоря, кой ги лекува, защо е възможно това, което нали, преживяват и се случва, но нямаше нужда. От стола, на който седеше Кенеди, строеше светилатор, миризмата на божествените рози. Такива не сте усещали. Пожелавам на всички. Какво друго да ви кажа? Вижте, както да речем камерата, с която снимам, както телефоните, както всичко, което сме направили. Първо беше идея, а след това го осъществихме. Така е човека. Първо беше идея Бога, а след това е направен. След като Бог ти изгражда от А до Я, изгражда твоето тяло, природата, всичко, но също така изгражда и всичко останало, тогава и ти с него се намираш навсякъде, където и да е, във всяка координата на пространството и време. Иде време, когато човек ще се освободи от оковите на своята плътност, тяло, и поради това, че се съдържа навсякъде, ще възникне където си поиска. Вие знаете, някой, когато го опяват, казват, ето вижда нова земя, ново небе. Точно така. Нова земя, ново небе. Смърт няма, това следва директно от всичко това, за което до сега ви говорих. Нема къща, нема човек да не е изгубил някой. Трябва да ви кажа, че никой не сте изгубили в абсолютния смисъл на това. И ние трябва да се научиме да очакваме точно това, да разбереме, да почувстваме със всичко, че същност на нас, същност на Той до нас и до останалите е Господ. Ето защо противоречията, войните и сегашната въобще обстановка грубо се пресича с истината за битието. А то е божествено. Бог е същност на всичко. Представете си ги в Народното събрание. Ако в един момент, когато се плюват, псуват и прочее, им дойде това прояснение, какво ще правят тогава? Когато разберат какво са правили до сега, ще да се покаят. А сега, всеки дърпа народа на различна страна. Орел, рак и щука не управляват с цялата
своя сила, на която са способни. Ето защо от огромно значение, когато започваме леченията, когато се случват тия неща, които ще, нали, дай Боже, всички го усетят, изцелението, тия духовни факти трябва да започнат да се настаняват трайно в общественото съзнание и да се задържат там. Тоест човек да разбере, че има Господ, защото го е почувствал и че един ден ще трябва да го види. Разбира се, за да премине нататък. Смърт, казах, няма. И то не е като някаква енергия, понеже енергията не се губи. Не, не. За човешката монада. Един път отворила очите си, никога повече няма смърт. И вие с него, т.е. ние с него, живееме по веки веков. Това е положението. И това строи директно от религиозната истина, която аз зная. Аз и отца ми сме едно. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Не казвайте, казва, че Авраам е вашия отец, защото Бог от тия камъни може да въздигне, че да на Авраама. Т.е. това, което се съдържа в природата и това, което си ти, сте едно и също нещо. Сещам се за книгата на Ридър Киплинг, книга за джунглата, когато Маугли, това дете, лудуваше и скочи в някакво там гнездо с змии и всички съскат да го ухапат, той бързаше да каже нещо много важно и много. Той казваше, ние сме от една кръв, аз и ти. Тоест, дай да не си вредим, ние сме едно и също нещо. Това, което после учените, нали ще го откриват и така нататък. Като платформа, така за, така за размишление, помислете за това, кое мотивираше алхимиците да търсят нещата едно в друго. Кое караше в 20 век учените първо да тях да се породи един купнеш, а после със всички сили да търсят единната теория на полето. Тоест една единна теория, защото вътре всеки от нас усеща, че гравитира към нещо, което е едино и което ръководи абсолютно всичко. Предчувствието. Дарбата ясновидство. Ето Ванга, за кое е възможно? Коя е Ванга? Ванга е една, която сама аз казва Господ. Ето мога да си кажа чрез един или една за този, който. Това, което съм бил, това, което съм и това, което ще бъда. Ето това е. Затова е възможна тази дарба. Тя е многократно проявявана в човешката история. Хората знаят. Значи излиза, че камъните са живи. Че могат да скачат. Тогава да не се учудваме как са построили пирамидите, какви познания са имали жреците, да не са имали някакви емпирични познания. Те са имали само познания за... Те са имали откровение. Ти кажи, аз съм камък, ето ще се дигне. Мога да разказвам истории такива от това, което, нали, се е било. Но аз предлагам да си поговорим каквото имате. Ако някой има болка, ако някой чувства лечението си сега, защото такива сигурно има, кажете ми. Вижте, цялата тая работа, която говорих. Ако човек осъзнае, че има Господ и той е всемогъщ. Второто, което осъзнава, че той ти е същност, следователно това всемогъщество го имаш и ти. И трето, тъй като неговата същност е само живот, тогава и ти си безсмъртен. От тук натам, това и правим. Ние, когато започнем лечението, аз съветвам моите пациенти вечер да отделим едно време там от 21-30, така за удобство, но това е много относително, всеки според него. Човек да се отпусне да влезе в своя храм и да си каже, Господи, ето оставям се в Твоите ръце за изцеление. Започва се чувства лечението, затопляне, охлаждане, олекване, бучката там изчезва, ръката се раздвижва или крака, появяват се някакви миризми, някои заспиват. Някои играят гимнастика, някои пишат, рисуват. И ето една жена и девика Никола, вижда с нощ от 9 до 9.30 ръката какво е направила. Значи молива тръгва от една точка, рисува една много интересна и странна картина, изпъстрена с буддистки и християнски символи, текстове на някакъв странен език, текст на български и най-интересното – музика. Страхотно. Вика, Никола, аз не знае нотите.
Ето, кой е в нас най-едната? Този, за който ви говоря. Значи, човека е неограничен и може да развива всекакви дарби, да постига всичко, такова нещо, нали, си е дал Господ за тия, които той самият е. Ако имате някакви въпроси? Може ли да попитам? Разбира се. Значи, когато лекувате от разстояние, необходими ли ви са някакви данни за човека? Не. Необходимо ли е да започне да ги слушате? Да. Този, който е същност на човек. Ако се бави за друг човек? Да. Всъщност. Лечението не зависи от човешката компетентност по отношение на академична медицина или там някакви други познания. Сега сядат хората, кръстоса и ръцете, някакви казват, не си кръстоса и ръцете, краката вика отпусни. Вика, мислиш ли, че на този, който е създал света, му е трудно да те лекува с или без кръстосани ръце. Но, ако ти кажеш така, ти създаваш свой свят. Многото техники, многото практики рамкират, значи света е безкрайно мобилен. Каквото кажеш, ти изграждаш такъв свят. И от тук на там е вече закон. Ти ще оздравяваш само да речем, ако танцуваш паневритмия. И танцуваш най-накрая, когато достигнеш и към Господи, защо да танцувам паневритмия? Примерно, или някакви други там. Та нали си ти? Аз съм не. До тогава. Ето издървяваме. Просто ме вдъхнови да бъда добър човек, да работя в полза на обществото, на себе си, на другите. Да има хармония. Цветята, които сега ще излезат на пролет, са прекрасни. И никой не ги е учил как да са толкова красиви. А ние сме също като тях. Има ли някакви миризми да се усещат? Някакви чувства? На какво мирише? В момента ли? Да. В момента ми грижа на свежо. При вас? На свежест. Точно това ще я кажа. На озон мирише по-точно. Много свежо. Предавате си характерни миризми. Аз искам да питам нещо. Да? Значи, доколко имаме право да лекуваме, ако човека не си е научил урок от болестта, ще бъде ли допуснато? Аз, казва Господ, така че ако ти дам да го лекуваш, лекувай ме. Винаги мога да опитвам този. Ние стигнахме до същността. Кармата, това съм аз. Ако аз вече съм ти позволил да стигнеш до мене, казва Господ, какво друго искаш? Каква искаш да си? Здрава, силна. Ето, нищо назад няма да ни вече да е значение. Нищо. Урок е нещо, което аз мога да дам да научиш моментално. Като говоря така, не разбирате никого, а този, който е мене и вас. Така че, трябва да се освободим от много ограничения, които са се затвърдили от прочитането на страшно много книги. Вижте, опитайте се да разберете оня уморен човек от Назарет, който е казвал, аз и отца ми смирно. Налейте на стария свят, нали? Това беше вода, то стана вино. Защо? Каква е същността на каквото и да е? Господ, защо да не стане вино? И така, когато започнем лечение с тия, които ще започнем, всъщност това е и път на най-дълбоко познание. Себепознаване, но и познание за света. Ще се изненадаш, че светът е жив, първо те е създал, а после те живее. Вижте, нашите тела са от десетки хиляди, може би стотици хиляди години, аз не се няма да кажа от колко. Ние имахме достатъчно време да се научим да си ги оправим, но не можахме. Човека е изразен чрез това тяло, има форма, може да го препознаеме и е свързан с него чрез болката.
вътре е написано нещо. А ние се сетиме, че в началото беше слово. И ето това слово, което е живо, което е мобилно, което те очаква, когато дойдеш до там, ще започне да променя себе си, не някой друг. Това е. Децата. Децата са нещо такова. Наблюдавайте ги, ще чуете от тях думи, ще ви кажат неща, които няма откъде да знаят. Те виждат, те не са сами. Те ги забавляват, бебенцата, когато се усмихват, те виждат нещо. И така. Вижте, като ехо от ония времена, когато духовния и материалния свят са били силно преплетени, защото така както едно новородено дете не може без грижите на своя родител, своята майка, така и цивилизацията, когато е прохождала на тази земя, за нея непосредствено и с много голема така сила и усетливост се е грижил Господ. Знаеме древногръцките легенди и митове, когато е било нормално да се срещнат двама души и да кажат Атина дойде ми каза да направя това и това или Хермес. Тоест, някога духовно-материалният свят е съществува заедно. Полека-лека, уповавайки се на своя опит, вратите на небето се затварят и Господ се стоява в нас, но чрез тая дуалност, чрез дуализма, човека, който съм. Не че в пещерите, когато сме били, технологиите не са били в нас. Там са били. Но ето по един такъв божествен начин, който не мога да коментирам, Господ води създанието си към съвършенство през хилядолетията. Затова сега това, което правим, като му кажем, направи това и това, той го прави.